Здравейте, уважаеми зрители! Вече повече от една седмица гърците не спират с заплахите за това, че ще блокират границата, кулата Промахон. Затова днес решихме да се срещнем с господин Стамболийски. Здравейте! Здравейте! Той е председател на Съюза на българските транспортни работници. Поводът за нашата среща всъщност е поредната заплаха за блокада. Последната информация, която получихме е, че днес 4 автобуса с гръцки жандармеристи пътуват към Промахон. Това е информация от 2 или 3 часа всъщност. И всъщност не мога да не започна с въпроса, отново ли ще играем в редовната януарска пиеса, нали, когато няма туризъм в Гърция, те стачкуват срещу всичко, по този начин ограничават българската икономика и нейното развитие, като и нанасят загуби. Ами, тръгнало е натам, че пак да я играем тая пиеска. Не знам как ще се развият нещата, тъй като липсва информация от гръцка страна, но за сега полицията успява да удържи протестиращите. Mm-hmm. Вижда се, че се взимат, правят се неимоверни усилия това да стане. Надяваме се да има успех. Българската дипломация за сега сработва добре. Очакванията са ни, ако до края на седмицата не успеят да блокират границата, да се откажат от тези си намерения, но все пак са непредвидими. Доста опити правят не само българската граница да блокират, имаше опити за македонската граница, за турската за момента няма проблем. Но намеренията ни са да не допускаме тая пиеса да се случи тази година. Призоваваме властите не веднъж за последните седмици по дипломатичен начин да решат проблема генерално, за да може и следващите години да има спокойствие за българския бизнес. Проблемите в икономиката са достатъчно големи и без това. Всъщност, защо блокират нашата граница, не се насочат, например, към турската граница? Особено, нали, те всъщност не вредят само на превозвачите, вредят на зимните ни курорти, от гледна точка на това, че в момента сезона в нашите зимни курорти е силен. И го правят точно когато те са почивка. Нали. Да. Наистина вредят не само и на курортите, и на малки и средния бизнес тук в граничните райони. Доста шивашки фирми, които работят с Гърция, също търпят загуби в момента от тези блокади, които са във вътрешността на страната. Може би го правят, защото в момента фермерите нямат работа. Най-удобният момент е, до сега не се е случвало лятото да го направят, когато имат много работа. Да. Така че за тях е удобен момент. Опитват се да го направят на нашата граница, тъй като европейска граница, Европейския съюз ще им обърне внимание. Не виждам друга причина. Малко арогантно отношение имат към нас по този въпрос, но това са неща, които са като традиция при тях. Като заговорихме за арогантно отношение, от българска страна се чуват заплахи за контра блокада. Всъщност, има ли такива намерения, верни ли са, нали, тези слухове, защото за момента е само хипотеза и доколко ще повлияе на гърците, ако се случи нещо такова? Значи слуховете са верни, имаме готовност за контрблокада на границата, както се случи миналата година, макар че тогава беше инцидентно. Тази година имаме по-добра организация, можем да го направим това нещо. Разбира се, това е в точно определени случаи, не можем да си позволим лукса при вътрешни техни протести ние да блокираме границата. И ще се случи единствено, ако дойдат с тракторите на нашото, на територията на КПП-то, ако затворят самото КПП. Ориентирали сме се към това да изчакваме да видим докъде и какви ще бъдат тяхните действия, след това да предприемем действия и ние. За сега обстановката е спокойна. Не очакваме да се нанася такъв удари от наша страна върху икономиката и дано не се случва. Добре, в момента в Гърция, нали, говорим, че не е нито земеделски, нито туристически сезон, т.е. така грубо казвам, те в момента си почиват. Да. Нали, опитват се да постигнат максимално от държавата си, стичкуват срещу пенсии, стичкуват срещу данъци, защото стичкуват срещу всичко. Т.е. те нямат нищо загубене в момента. Въпросът обаче е какво губиме ние.
какво губи българския бизнес, българските превозвачи. Миналата година си спомням, че при 40-дневната блокада, поправете ме ако греша, но мисля, че беше толкова, имаше много хора, много шофьори, които стояха там с дни, без храна, без вода, без... всъщност без възможност за вършене на елементарни санитарни нужди. Какво губим ние като, като страна, като икономика? От цялата ситуация българската икономика губи много. Не само транспортния бизнес, хотелиери, превозвачи, нали, туроператори, малкия бизнес, който е в пограничните райони, също губи много. Само за справка, част от превозвачите в България, които предявиха някакви искове към гръцката държава, около 20 милиона евро са загубите. Като цяло се изчисляват около 40 милиона евро само за транспорта за 40 дни. Хотелиерския бизнес също има около 10 милиона евро. Не, не, за целия период на блокадата. Хотелиерския бизнес изчислява загубите си около 10 милиона евро. Малкия бизнес също в тези порядъци. Така че доста сериозни са загубите за българската икономика. Това беше и целта на нашата нарочна декларация преди две седмици, да събудим българската политическа класа, за да може да се решават проблемите преди да се нанесат такива щети. Кажете ни малко повече за тази декларация. Какво направихте, с каква цел беше тя, до кого е всъщност? Изпратихме декларация до президента, министър-председателя и целия Министерски съвет, Народното събрание и към редица посланници в България. Идеята на декларацията беше да може с дипломатически средства и чрез разговори на високо равнище да се разрешат проблемите и да не се допуска блокиране на европейска граница, което реално е нарушаване на една от основните свободи в Европейския съюз. Предприеха се веднага мерки след нашата декларация. Както видяхме всички, вътрешния министър на България дойде на границата. Имаше разговори между двамата вътрешни министри на България и на Гърция. Редица посланници изпратиха протестни ноти към министерствата в Гърция. Нашите евродепутати също протестираха така чрез документи към Европейската комисия и Европейския парламент, което всъщност доведе и до засилване на полицейското присъствие в гръцката държава, за да може да се избегне това нещо. Както декларирахме там, ние не желаем да стоим като заложници на границата, искаме да упражняваме свободно професията си. Да, в този ред на мисли гърците стачкуват, ние стачкуваме, но всъщност и двете страни са членки на Европейския съюз. Къде е неговата роля като регулатор? Не би ли трябвало да се намесят по някакъв по-сериозен начин, за да се предотврати едно такова повторно представление от миналото година? Европейския съюз, в частност Европейската комисия, има регулаторна функция в този вид спорове. Единственото, което биха могли да направят, е санкции спрямо гръцката държава и може би изплащане на някакви обезщетения към българската държава и по-точно към бизнеса, който губи, но до момента се разграничават от такъв вид спорове, тъй като те са и вътрешни за нашите страни. Да не забравяме, затварянето на границата е двустранно и споровете са вътрешни между България и Гърция. Поне такива бяха доводите до сега. Доколкото ми е известно, има и отправени протести от страна на европейски комисари, че е недопустимо затваряне на европейска граница. Може би това е, което доведе и до опитите на гръцката полиция да не допуснат протест на границата. За сега официален документ нито от Европейската комисия, нито от Европейския парламент имаме изпратен към нас, въпреки, нали, нашите призиви за това. Ще изчакаме да видим какво ще стане. Ами да, ще изчакате и вие, всъщност ще изчакаме и ние. Ще продължим да следим положението на гръцката граница. Надявам се, че с вас няма да се срещаме повече по този повод. Надяваме се, че напрежението няма да ескалира и да се повтори всъщност ситуацията от миналата година. Надеждата за това е обща. Всъщност доста шофьори вече така избягват да пътуват за Гърция. Дано тези техни страхове да не се сбъднат и да можем да продължим така двустранното сътрудничество с гръцкия бизнес и с гръцките власти, както до момента, и всичко да бъде спокойно. Все пак фермерите си имат своите искания, но пък не бива да са за сметка на другите.
Да, и да пречат. Добре, благодаря ви. Това беше господин Стамболийски.